Ние пушихме цигари, кос. Иначе кос. Само кос пушиш. Какво е кос? Риба. И се надъхах. Омията. Колко е невинна. Аз не видя човек на планетата. Какво е вика кос? Къде бе микрофон? Ами аз съм невинна. Аз съм доказана на противното. Невинна съм. Тихите води са най-опасни. Ами да. Знаете, че водните зоди сме най-опасни. Това зодия си? Да. Значи... Да, съм опасна. Аз съм престъпник. Кога имаш рождение? 17 юли. Това е датата на най-големите